И това е моята спална, приятели. Тук след време ще живее жена ми, децата ми и така нататък, нали? И така. Имаш ли си в момента приятелка? А, не. Свободно момче съм. Нали, не отричам, че не си правя купончета и така нататък вкъщи, но гледам да го правя в ограничението. Тоест, колкото може, толкова. Все пак да не се излагаме. Какъв е моят идеал за жена? Еми да е търпелива и да е домакиня най-вече, защото този дом трябва да се поддържа. Колко момичета си води в тази спалня? Според тебе? Аз съм такова момче. Много рядко. Аз обичам много да спя. Това ми е най-големият проблем за сега. Значи това легло, като легна в него, примерно 5-6 часа сутринта, като се прибера от участие, събуждам в 6-7 часа вечерта. И хората, като ми звънят, те вече са свършили цялата си работа и така нататък, аз те първа се събуждам. Е, това е проблема. Единственият проблем на това легло е, че много ми се спи от него. Това е. Когато много обичам, както виждате в момента е в розово. Аз съм гей, по принцип. Колкото е в розово, няма проблем, просто е мекичко такова. Майка ми е купила тия чаршафи, така че аз не си избирам чаршафите. Това са вашите работи тук. Така че, по принцип, отгоре додолу съм сложил вашите работи. Телевизор, че си имам, си гледам филми, Netflix, това, това. Тук пак имам някакви дрехи. И така, мисля, тук да се направя някакъв геймърски сепът, между другото. Ето тук ми се сложа една масичка със стол. И общо взето тук да се направя студиото, защото над мене живеят брат ми и нали, жена му и децата. И когато нали, вдигна малко шум, те ме чуват. А когато го правят от спалната, не ме чуват. Само от хола ме чуват. Така че мисля, че в спалната ще е по-добра идея да се направя студиото. Да, заповядайте пак отново. И така, приятели, виждате V-Box, субскрайбвайте се, това са най-лудите, най-добри екип. Е, това бих казал само.